Добър ден, днес ще приготвяме кьопо. Предварително сме наизпекли и сме белили един патладжан и половина. Сега ще го накълцаме, но не на много ситно. Имаме също и белени чушки. Тях ще ги накълцаме не много ситно. Смесваме ги. Чесънчето също сме го направили печено. 4 склитки. И един домат. Ще го вкусим с зехтин и сол. Ще го миксираме много добре. Разбъркваме всичките съставки. Добавяме зехтин, екстра върджел, сол на вкус. Разбъркваме. Малко пърси слагаме. Магданоз. Опитваме го. Много е вкусно, не трябва да се добавят, за мен ми е перфектно. Може да го използваме като салата, като разядка също. Може да го гарнираме с брускети, задължително. За аранжировка ще добавим малко орехи печени отгоре и малко сух магданоз. Готово, добър апетит!